Уважаем зрители, в миналото предаване ви представихме стряскаща информация, стряскаща поне за мен информация за невероятните имотни облаги на шефа на Софийския административен съд Радостин Нарадко. Тогава ви обещахме, че сме пратили писмо до него с искане за позиция и коментар, доколко всичко това отговаря на истината. Да си припомним табличката, която бяхме направили. Господин Радкови и сина му а, си имат а, сериозни, сериозни придобивки, като апартаменти, жилища и така нататък. Ето кратката табличка той е купил а, в Сливен а, имот за 81 000 и нещо. Пампорово комплекс замък, апартамент за 46 800. В София два апартамента, един за 253 000, другия за 286 000 а, лева. Къща в Гърция за 277 000 лева. Къща в Бояна Хил за 313 000 лева. А, купил е земя за 1970 лева през 2006, 7 години по-късно и я е продал на фирма Техномаш за 460 хиляди 000... Лева 230 пъти по-скъпо. Това е някакъв световен рекорд, предполагам, за имотна сделка. Шефа на фирма Техномаш, Стефан Стеменов, го търся безуспешно и чакам да, да се свържа с него, за да ни обясни, бе, вярна ли е информацията, че е платена такава сума, вярна е информацията, че тези ливади тогава и сега са все още ливади 27-8 декара, става дума за златни за 400 и 60 хиляди лева, само че няма никаква връзка с него. До този момент цените на тези ливади по това време са между 550 и 800 лева за декар. Господин Радков е купил за 24 хиляди лева и нещо едно взимане, продал имота за 150 хиляди лева, само 6 пъти по-скъпо. В декларацията си за 2016 година декарира 360 000 лева спестявания. Госпожа Радкова и тя има някакви дребни спестявания. В следващата година спестяванията му стават 396 725 лева и така нататък. И така нататък в декларациите, които той представя пред Компи и пред инспектората. Казах ви, че пратихме писмо за коментар. Дойде отговора на господин. Радко в понеделник чета дословно какво ни отговори той. Въпреки, че реализирахте предаването си още на следващия ден, след като изпратихте допитването до мен и по този начин ме лишихте от възможността да представя позицията си по последните въпроси, аз изпращам свой отговор в предвидения срок, за да изпълня обещанието си и от уважение към журналистическата професия. Прочетох внимателно цитираните от вас медийни публикации. Същите представляват извадки от публично достъпни източници, а именно подавани от мен имуществени декларации по 175а, първа от законосъдебната власт и данни от имотния регистр към агенцията по вписванията. По необясними причини се държат множество неточности при преписа на официалните данни, както и неверни факти от професионалната им биография. Изобилстват от неподплатени с доказателства спекулативни твърдения произволни изводи и дори обвинения. Уверявам вече, че при пълно зачитане на принципите за прозрачност и отчетност и в изпълнение на разпоредбите на закона за съдебната власт, в качеството си на съдия от 1992 г. изчитано от 1998 до сега, съм представил коректна, последователна, ясна и изчерпателна информация за своето имотно състояние, доходи и техния происход в дължимите от мен документи. Органите, пред които се декларират тези данни, са задължени и извършват обстойна проверка в помощните масиви и чрез изискване на информация там, като председат, че се съхранява, на коректността и пълнотата на декларираното, включително чрез засичане на съответствието между приходна и разходна част. По отношение на нито една моя декларация не е било обявено установяване на несъответствие на декларираните данни за емотното ми състояние. Макар и да не намирам връзка между вашия Въпрос. Обществения интерес и изпълнението на служебните ми задължения. Заявявам, че семейните ми автомобили са с български регистрационни номера и не управлявам други с чужда регистрация. В заключение ще обърна вниманието ви на интересно съвпадение, което също лесно можете да установите. Всички абсолютно еднотипни и повтарящи се публикации, съдържащи вношения и обвинения срещу мен, считано от далечната 2003 година до вашето предаване от 17.2.2020, съвпадат точно с периодите от моя живот, когато съм предприемал стъпки към кариерно израстване и съм участвал или участвам в конкурсни процедури за заемане на нови длъжности в системата на правосъдието. И в нито една от тези публикации не се спомена за отзивите към мен от съдиите и съдебните служители в органите на съдебната власт, в които съм бил редови съдия или административен ръководител, за това в какво съм успял и какво не за тяхното организационно, кадрово и материално-техническо състояние за съдийско самоуправление и екипната работа. И дума няма за признанието и авторитета в колегиалната общност и официално от кадровия орган на съдебната власт за единодушна номинация от всички съди и подкрепа от съдебни служители от Административен съд София, град, общо 267 на брой към него момент. Процедурата за избирането ми за председател на този съд за втори пореден мандат. Разчитам на вашия дългодишен опит и широк журналистически поглед, за да интерпретирате тези тенденции. 17-ти стори с уважение Радков съдия. Така че, уважаеми зрители, и като получихме този а, въпрос, този отговор, от своя страна пратихме ново писмо до господин Радков с следното съдържание. Благодарим за отговор, който не изпратих. Във връзка с изданието на 21-и, 2-и, и с цел да бъдем точни в отразяването на информацията, можем да поясните част от отговора си. Какво имате предвид, когато твърдите за цитираните публикации, че, цитирам, съдържат множество неточности при преписа на официалните данни, както и неверни факти от професионалната ми биография и изобилстват от неподплатени с доказателства, спекулативни твърдения, произволни изводи и дори обвинения. Господин Радков, крайна цитата. Господин Радко, с особено внимание очакваме отговори на едно от твърденията, съдържащи двете публикации, именно купили стени ви за по-малко от 2000 лева, които сте продали за над 450 000 лева. Предварително благодарим за своевременния отговор. 18 втори поздрави Евродиков. Това е така. Освен към господин Радко за някои внастане на отношение, написахме още две писъмца. Едното от тях е до господин Цасаров като член на КОМПИ, председател на КОМПИ, КП КОМПИ. Уважаеми господин Цасъров. преглед на имуществените декларации на господин Радко, председател на инвестиционен съд София град, показват впечатляващо имотно състояние, което включва два апартамента в Торичен квартал Лозенец, с обща квадратура над 350 квадратни метра, къща в Гърция, къща в комплекс Бояна Хил, апартамент в Пампорво и стотици хиляди лева парични наличности. В отговор до предаването Ев Гродиков, господин Радко твърди следното. В качеството си на от от 1992, изчитано от 1998, до сега съм представил коректна, последователна, ясна и изчерпателна информация за своето имунто състояние, доходи и техния происход. Това вече ви го прочетох преди малко, във връзка с предстоя, да, не, да не повтарям отново отговора на господин Радко. Във връзка с предстоящо издание на Евродиков, молим да отговорите на следните въпроси. Кога е бил проверен съдия Радостин Радков? Какви са изводите от направените проверки на съдяра Радостин Радков? Читаме, че публично достъпните документи показват драстично несъответствие между финансови приходи и придобити имоти. Прилагаме следните публикации по въпрос. Евроком, Евродиков, съседи, кой си номер, факти, БГ, разследвания. Сега БГ с съответните номера. Предварително благодарим за своевременния отговор. 19.2 с уважение Евродиков и сме изпратили и до шефката на инспектората на Висше Здравен Свет, госпожа Теодора Точкова, главен инспектор в инспектората към ВСС, с следното съдържание. Уважаема госпожа Точкова. Същия текст е същия, да не ви го повтарям. А, така, моля и, да, и това да ни отговорят от инспектората, тъй като и към Компи, и към инспектората Горжина Радков е подавал и е, е подавал и мотни декларации, е, където става дума за тези за тези негови за тези негови придобивки. Да е жив и здрав. И, в интерес на истината, получихме отговор, нов отговор от, и от господин Радков, и от инспектората. Чакаме отговор от господин Састоров, от Компи. Затова очаквайте в следващото предаване какво а, какво да господин Радков за своите страхотни и мотни придобивки. Особено за тая нива. Чакаме господин Стефан Стефанов, техномашен индустриална зона. Най-после да се обади и да каже защо дадеме какво бе, злато, нефт, диаманти ли има в тия ниви или пък нещо? Вярно ли е, че са в още ниви, че нищо не сте построил вече тук седма-осма година или пък не е вярно или е клевета? Така че, за да разберем за какво дава дума, тъй че третата серия от сериала до оточняващия, конкретизиран отговор на господин Радков е следващия петък както както и отговор на госпожа Точка. Там има смайващи а, неща. И чакаме господин Цастров дано и оттам да дойде а, някакво писамце с а, отговор на нашите въпроси.